podejanihem. Добре, хайде, Машури, чудете ла. Нани, дите бари, коме бари лото. И че оклино всичко се подяди дерни. Дара Духа Святаго, амин. Печат дара Духа Святаго, амин. Печат дара Духа Святаго, амин. Нещо практични. Печат дара Духа Святаго, амин. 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 Велите во Христа крестися. Покланяйте срещу мене. Во Христа Застали до кръстника. Айде. Елите во Христа кръде. Шумен. Поклон. Стестеся во Христа обле. Костеся ли. Единия кръстник готов ли? Е, сега още една минута. Айде бе, брадове. Печат дара Духа Святаго. А другите две ще свещиш ли да ги вземат? Да. Да. Печат дара Духа Святаго, амин. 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 Само ти сега застани отпред. Елите во Христа крестися, во Христа обле, костеся ли, Премудрост прости, услышим Святаго Евангелия, мир на всички вас. Стани си на мястото. Айде ти, поклон срещу мен. Мир на всички вас, от Матея Святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. На място. Да внимаваме. В онова време 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус, и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им беше: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И той идете и на тия дух. Амин. Постригва се рабинята Божия. Надежда. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Кой ще запади така? Амин. Благоденствено и мирно житие. Мир, здраве же и спасение, по всем благо и поспешение. По наш Господин, ново крещено рабом Твоим, Нешко, Йорданка, вяра, надежда, и сохрани их на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета.
молитвами светих Отец наших, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Честит и благословен празник на всички. Да се ни честити православните християнща, на нашето семейство преди всичко, на Светата църква така също. Господи да ви дава здраве, сили. Извършихме едно от таинствата, установени от Господ. А това е таинството кръщение, с което таинство всички ставаме ние, православни християни. Господ ни освещава имената, праща ангел-пазител, който да ни пази, да ни съпътства, и ние измолихме Бога с песените молитви, които отправяхме всички заедно. Да прати ангел-пазител на Нешко, Йорданка, на вяра и надежда, който от днес нататъка ще ги води към праведен, трябва да ги води към праведен живот. Така също се помолихме Господ да запише техните имена в книгата на живота, която стои на престола Божий, сам Господ от днес нататъка да преглежда и техните имена с общото име християни. Кръстниците, вие станете духовните родители, наставници. Вашата отговорност от днес нататък е да давате свой личен пример, като едни добри християни. Да учите своите чеда на нашата вяра, християнство, добродетелност, нравственост, да станат едни разумни и достойни християни, с които да сме горди, че сме ги кръстили и че ги познаваме. Пожелавам ви и весело да прекарате вашия празник за много години и за много лета. Амин. Честито. Сега двете свещички за спомен, дечицата. Айде за тебе, Шали Мика. Ничего, бабу, не перям. Айде на шамана. Добре те, Влале. Але ба, миско. Аз ще дай на таламто. Че мамо, чанте таро, да подякана. Tako je ljubav je bila nakara. Lemla kırdım hayırlı sarı da yoksa Савърът, ко Волга, ко ни Волга, заве се Волга, заве се Волга. Не, тръгни, един с него сте тели одил. Те наши. Да са живи и здрави. Траите хилядин. Наш ти беш, Ани ма даде шапка. Сокър да. Хайди тяло. А, добре. Але, лики. Шедани, хайди жазо те. Шедани. Сега мога ме снимаш вече. Преди малко ти казах... Не беше стерео. Сега сме си взели зубта. Може спокойно да снимаш. Ано манастир? Еми, абри тогава. Как е редо без изключение епи май ни делпи. Да, а макар и без изключение кана са оболимос. Той ме катаржа на дел тезо. Кардел без изключение ме кажеш. Ники! Каперен песта пала. Нешко. Але Нешко. Кома, дъл ти спина. Айде, баба, вен капатери. Веви, дай цунка. Айде пиле. Пиле. Kana veliki papa келярас. Ето кана май. Да взимат за да... Айде и за мене. Така ще по-згодно. Да. Хайде на здраве. Айде да са живи и здрави децата, всички да са живи и здрави. Крайки, ние живи и здрави. Дама мени женски шапка. Дай Боже.
Recabit? Ia го фърли вътре. Фърли. Е, така касили. Adică калачанки. Всичко ти ги. Ето ли? Значи варция, не става да напага с а до вар. Значи как му да пестова гора. Отишо манастир. Ай, сега да ми сървили с пестова гора. Да, юдун кажа има. Еми викана, дома на 14 септември. Давай надясно, надясно. Тук, Илия. Никол. Хайде, каскар. Хайде да шапаша колава, да не падали. Хайде да шапаша. Мека лови че янка поди. Este? Шуде тука не скотека, ма не само. Ai, și янка бе. Сърги, как се казва, да Абе, кликайте, тъжи ще. atualmente ani hai valina partizana Biarețela. Ванину, не така такива бобови запалки. Sad crezi că la buchea, ce da știu pe? Вече да știu pe? Da știu pe că Ленче, първо е барите я се разира и царите, пак часо друга се разира. Махел, ма ти кълма сугата сте романа. Сега, аз ще изпушва една цигара, ма ти няма да ме снимаш. Тук да пренева. Ало, Да. Това не е мое, да знаеш. Знам. преде как Това за попа. За попа. Мали попа, кой има да яде питки там. Той ще пие вино ще пие. Ами канате на телера, след малко телера. Ска на каз пред врата, как кар се бутри во мео друго. е добре това, трябва да го гея. Ами, система на манастирия, канат телерас на Да бе. Ай. Трябваше сутринта да изпием по едно такова. Направи ли снимка, приятел? Чай, супер. Снимка ли? Чакай. Направи една снимка. Гледай, с това фалшива бутилка са ми дали. Празна. Фалшива е. на литru butana se șave, vom de letă la Andrei. Брекай се, шаве! Așa? Лешко! Hai cu lită la Andrei și... Da, mi se vă